Здравейте, уважаеми слушатели! Аз съм инженер Донев и отново с невероятно удоволствие съм тук пред вас с вас. И много се радвам, че ще чуете моето ново изобретение, което всъщност е игра. Играта се казва Момиче с балон, момче с кофа. Играта е много проста и лесна за всички възрасти. Момичето с балон застава срещу момчето с кофа, така че прозорецът да не се пресича с стълбата. Горната половина на веригата провесвате през шлюза и боядисвате в синьо. Ластиците да не са много опънати. Когато момичето пусне балона в кофата, момчето пуска кофата и момичето хваща момчето преди кофата да е паднала с балона и другите балони се надуват от момчето, но ако кофата и момчето са един до друг, с балона на майката на момчешкото момичето трябва да има 2 балона, а кофата да е с този балон, който бащата в планината пита момичето къде е сърничката на момчето. По този начин и балона и кофата на момчето печелят по една точка, при условие, че момичето е надуло първо балона, тогава точките се разделят на 2 за бабата на балона и 3 за дядото на кофата през пролета, ако има щъркел. Момчето не трябва да допуска кофата да влезе през дупката на балона, защото момичето и бабата ще завали дъжд. Всичките кофи и кофите на бащата, особено червените, се слагат диагонално на зелените корита в началото на шосето и кофите без дръжки се нареждат зад параванчетата. До тях през 3 см подреждате наденичките и щом балона на момичето се извиси нагоре с кофата на момчето и момчето мятат пръчка на кучето, на майката на бащата да донесе. На всеки балон, спечели от 2 кофи, се пише преднина и се дава бонус кофа с балон. А на всяка кофа, събрала 5 балона, се дава право на прескок с балон от противниковият отбор. Ако балона на момичето събере 18 точки, внимавайте, ако събере 18 точки повече от кофата на момичето, то взима кофата с балона и му се приписва още един балон. А момчето се връща с 2 кофи назад, без да получи балон. А ако обаче момчето спечели от 20 точки повече от момичето, то тогава му се отпускат 500 балона и 2 стомни и колело. А момичето с кофите изчаква балоните с стомните и момичето пука балона на момичето с кофата и балони и кофи се разделят по 3 точки. Не е позволено балон и момиче да говорят с кофа и момче, ако слон и кокиче тъпчат мече с дайре.